Все си мисля, че едва ли са били много хората, които са си мислили и са очаквали, че на този етап от сезона, тогава, когато Черно море пристигне в София, то тима на Илиян Илиев ще се намира доста над ЦСКА в класирането, намирайки се в доста по-добра форма от своя съперник. Реалностите и фактите са такива, обаче тима на Илиян Илиев не само, че задава темпото, спечели срещу шампиона на страната седмица по-рано. Черно море игра наистина фантастичен футбол и поне към момента тима напълно заслужено, по мое мнение, окупирал първата позиция. Проблемите в ЦСКА сега със сигурност не стихват, въпреки успеха в Враца седмица назад във времето. И ще ми бъде интересно как ЦСКА сега ще се опита да противодейства на Черно море, който определено лети високо. Един от героите за тима на Илиян Илиев не само срещу Лудогорец, а генерално от началото на сезона е Иван Дилгеров. Той е герой и в следващото ни видео. След откриващите седмици от новия сезон, Черно море е лидер в класирането след спечелени 16 от възможни 18 точки. Моряците на Илиян Илиев задават темпото и демонстрират завидно постоянство, а в последния кръг се справиха и с шампиона на страната Лудогорец, прекъсвайки серия от 8 поредни загуби от този съперник. Една от причините за силния старт на сезона за варненци е национала Иван Дилгеров, който заключи вратата си за нападателите на Орлите. Пречупихме и с отборен дух, спазихме тактическите указания на треньора и мисля, че ги излагахме. През първото полувреме на неделния двобой Дилгеров се отличи с брилянтна намеса след удар на Бърнар Текпетей и получил се в последствие рикошет. Изненадващо или не, обаче 90-те минути срещу Орлите не предложиха много изпитания за младия вратар. Те може би имаха една ситуация в мача, това беше едно статично положение, което можеше да се превърви в неприятен гол. Това мач даже беше един от най-лесните ми мачи в кариерата. До тук Черно море разполага с най-силната атака в лигата с отбелязани 15 гола, а в същото време Дилгеров и защитата пред него са допуснали едва 6 попадения. Със сигурност има много добър синхрон между нас. За мен е лукс да имам такива защитници пред мен с толкова много опит. След успешния старт на сезона и победата срещу Лудогорец, сега на хоризонта за Черно море се задават в бой с изпитващия сериозни колебания ЦСКА. Очакваме победа за Черно море. Много е трудно, няма значение в какво състояние са ЦСКА. Мисля, че ще ги победим. Имат много качествен отбор, който ще ни затрудни със сигурност, но трябва да отидем и да спечелим този матч. Едно клише гласи, че апетита идва с яденето, а Иван Дилгеров е категоричен, че в Черно море всички се целят максимално високо. Амбициите на Черно море са да сме в топ-3, ще направим всичко възможно Черно море да е в топ-3. Едно нещо е сигурно. В събота вечер всички погледи ще бъдат вперени към стадион Българска армия. А за Черно море едва ли ще има по-подходящ момент, в който да се изправи срещу ЦСКА. През миналия сезон в турнира за Купата на България моряците победиха червените. А дали сега историята няма да се повтори? Илиян Илиев знае как се печели срещу ЦСКА и ще бъде любопитно дали това може да се случи отново в рамките на този кръг. Поглеждаме към ситуацията в ЦСКА, там където днес Торео Майстро продължава да има доста проблеми с контузени липсващи футболисти. Марселино Кариасо и Данило Асприле продължават да лекуват своите травми. Амос Юга продължава пък на своя ред да бъде под въпрос също заради контузия, която го измъчва. Дълготрайни липси пък си остават Юрген Матай, Бран Морено и Брадли Денор, като между другото Матай и Морено постепенно са започнали тренировки с основната група и по различни информации, по-скоро разнопосочни такива ден, но има ги все пак. Че Бран Морено може би след прекъсването за националните отбори в началото на септември, след това вече да се завърне обратно към игрови ритъм и официалните двубои на ЦСКА. Червените официално пуснаха под наем в Пирин Бисмарк Чарлз. Адио Кенсазон откри головата си сметка през сезона. Това се случи в Враца срещу Ботев. Впоследствие той получи и повиквателна за националния си тим Хаити. Първа победа за Нестор Ел Майстро след завръщането му обратно на чело на ЦСКА. По отношение на Черно море, тима оглавява класирането след 5 поредни победи. Черно море не спечели само на старта на сезона след зрелищното 3-3 срещу Арда в Кърджали. Оттам насетне
взе всичките си мачове. Тима разполага с най-силната атака с общо 15 вкарани гола. Даниел Димов е под въпрос. Той пропусна и домакинството срещу Лудогорец. Черноморе победи ЦСКА в София през миналия сезон в матч от турнира за Купата на България. Преминахме и през този сблъсък. Вече поглеждаме към неделния ден, там където старт на програмата поставят Етър и Ботев Пловдив.